които има менеджера, ми бяха доста интересни и не ги знаех, честно казано. Така че преоткрих много в тази професия. Определено съм много доволна. Много по-уверен, мисля, че тази информация, която получих, е на много топ ниво. Ами точно бях приключила 5-годишната ми работа в една компания и разбрах, че всъщност от практиката си имах много неща, които на теория не разбирах. И исках да науча повече, за да мога следващите позиции, за които кандидатствам, да съм с по-добра квалификация. Така че общо взето ми хареса начина, по който бяхте обяснили обучението, предметите, които ще учиме и това най-много така ме впечатли. Онлайн е хубаво, защото можеш да видиш повторение на нещата. В всички случаи за мен живото на живо беше много по-добрия вариант, защото енергията, да кажем, е малко по-силна, когато си на живо. Друг ценен урок е свързан с целеполагането. Това, че когато си насочен, това ти помага също по-бързо да усетиш какво е успеха, какво е задоволството от работата. Много ми допаднаха също казусите, по които работихме, това, че трябваше да представяме дадена случка, събитие, как се представяме в фирмата, да заемаме различни роли. Това на мен лично много ми допадна. Хората, които идват тук, са млади, амбицирани, лекторите са много така богати на опит и ми харесаха и наистина предметите, нещата, които научих. Смятам, че в сегашната ми работа ще бъда много полезна. Голяма част благодарение на това, което научих тук. Трудно ми е да оценя най-ценното, защото цялостното преживяване беше невероятно. Практически опит и контактите с хората са, може би, незаменими. Лично бих посъветвал хората да се запишат на академията, поради проста причина, че дава експириенс, който няма как да го вземе толкова, примерно, онлайн. По академията ми донесе много неща, освен среща с много страхотни и мотивирани хора, които имат огромно желание да учат и да научат много неща. Също така получих доста знания, много знания, които са изцяло практични и много така точно са в целта. Срещнахме се с доста интересни хора, които са постигнали много, и то в България, където всеки казва, тук нищо може да се направи. Това, което най-много ми помага в момента, е начинът, по който планирам задачите си, да знам кое ми е важно, кое ми е спешно. Общо взето всичко, което тук съм чувала, ежедневно ми се налага да го ползвам и е много приятно, че го знам вече. Изключително полезно ми беше правенето на бизнес план, на структура и подреждането на голямата картина, която сега вече всичко ми изглежда много по-ясно, много по-точно. Целите ми се струват доста по-постижими. Най-любимото ми нещо бяха менторските срещи с менторите, защото не беше толкова теория, колкото личен опит техен и беше доста интересно. Въпреки че много често си мислим, че знаем много, уверявам ви, че който стане част от Бизнес Академията на Training Academy, ще разбере колко още много има за учене и ще отвори пред себе си един изключително голям прозорец от ноу-хау. Почнах да си давам сметка как да направя по-добър сметкоплан, нещата свързани с финансите във фирмата, как да разпределя по-добре бюджети. Винаги нещата, които правехме в група, бяха най-запомнящи се и презентациите, защото тогава трябва да излезнеш и да се покажеш, да се заявиш, нещо, което те провокира. И това определено беше най-запомнящо. Се носи емоция, не слушаш само, почваш и да действаш, да правиш нещо. И е много интересно. Когато те видях, се записах с огромно нетърпение за цялостната академия, доста преди започването ѝ.
Искам да благодаря общо взето за начина на представяне на цялото това нещо. Всички бяха толкова приятелски настроени и супер готино беше общо взето. Тук идвах и се разтоварвах, учих наистина много и се надявам, че ще уча още и ще дойда и за други курсове със сигурност. Просто екипа е топ и супер позитивни, усмихнати хора, много зареждащи и надъхващи. Според мен такива хора трябва да има повече и общо взето искам да съм обграден постоянно с такива хора, защото те ме зареждат. Когато видях програмата на Training Academy, различните модули, тогава всъщност се записах на цялата академия буквално, в смисъл всичките 3 модула, защото исках максимално да мога да взема това, което ми е необходимо, защото за един менеджер е необходимо да има и да разбира основните бизнес стратегии, маркетинговите стратегии и в същото време да има и автентичност и лидерство и всичките лидерски качества, за да може да менажира или проект, или фирма с това, което се занимава. Записах се, защото исках да се развивам като цяло, исках да науча нови неща, които смятах, че ще са ми полезни за в бъдеще. Бизнес академията е едно изключително добро обучение за всеки, който иска да занимава с бизнес и стартира и няма тези умения и знания. Също искам да кажа, че понеже когато се записвах, имах дилема дали да се запиша присъствено или онлайн. Присъственото обучение за мен дава повече от гледна точка на това, че съдържанието е едно и също, но самия контакт с хората, самото правене на упражнения на място има изключително добавена стойност към самото обучение. И менторските срещи бяха наистина много важни, защото опитът, който са насъбрали тези хора е наистина ценен и полезен за всички нас. Случвало се на моменти да нямам възможност да присъствам, защото трябва да наблюдавам работните си процеси в офиса, което значи, че трябваше да съм онлайн и съм гледал телефони, от лаптопи, таблети, всякакъв тип устройства други. Но пък на място според мен е по-добре, защото се срещаш с едни наистина супер позитивни и енергични хора, които те зареждат страшно много. И създаваш едни такива контакти, които наистина са много ценни, полезни, важни. Хората, които ръководят Training Academy и лекторите, които идваха за лекциите специално, които бяха всеки месец, също много ни допаднаха. Най-интересно ми бяха менторските срещи. Също получих много индивидуален подход и отношение от Вержи. Тя влезна много бързо в моя бизнес, съответно ми даде насоки и той се разви многократно след това. Аз съм изключително доволна от академията. Препоръчала съм на мои приятели, които ще се включат от октомври. Интересното за мен беше начинът и подходът на обучаващите и нещата бяха представени по един лесен и интересен начин. И най-хубавото е, че можех да ги прилагам в движение, докато се обучавах в работата. Записах се на академията, защото имам бизнес вече повече от 8 години и виждах, че са ми необходими определени знания, за да продължа напред. Аз лично имах удоволствието да преживея присъствената форма на обучение, но тъй като съм с малко дете, понякога ми се налагаше и онлайн присъствие. Изключително много искам да препоръчам на хората, които се двоумят присъственото обучение, защото има много интерактивни неща, много работа в групи, която е безценна, лично според мен. Много полезен ми беше практически опит с всички останали плюс лекторите. Много полезно ми беше мнението на всички гост-лектори, които Вержи беше поканила. Беше ми изключително полезно, да, на много нива. Много от курсовете ми дадоха насока как да правя нещата по-добре. Имам правилните знания, необходимите насоки
и Академията ми даде всичко необходимо, отговори ми на всичките въпросителни, които имам в главата си, даде ми насоки на къде да се развивам, каква информация да се търся и беше наистина невероятно преживяване. И се заслужава изцяло да се вземат и цялостната академия, препоръчваме на всеки. Помогна ми наистина много. Успях да се науча в академията да управлявам своя бизнес, да го подреда, да делегирам на други хора задачи и да се развивам напред.